И здравейте хора, днес ще играем отново Матрешка РП. Това е втората част, която втора част смятам да... имаме нов подполковник, мисля, че сега ще видим и ще ви кажа така ранги подполковник. Да, в Марбур този подполковник мисля, че пак е бил в армията. Така виждате, че имам нова униформа, което е отлично. Аз бях 6 ранг, ще да съм 7, но ме уволниха, за съжаление. Причина няма, не ме питайте причина. И така, в принцип. А сега смятам да взема кола. Подполковника. Сега ще взема кола. Момент само. Да. Взимам и отивам на пост КПП. И ще се включа с вас след малко. Ето, пристигнах на пост КПП. Сега трябва само да взема някакво оръжие. Взимам пистолет Макаров, Дигъл, дето повечето го наричат. Там виждам, че има или ОПГ-ска кола, или не мога да разбера, защото ще говорят с тях. Ще слезна отдолу и ще видя какво става. Така, сега ще слезнем. Как ма? Значи как ма тако? Така, отваряме вратата. Влизаме, да. И не се очудих. Ето го ОПГ-то, което никой не ги барат. Ето. Така. Все пак ще си стоя на КПП. Отгоре на тези сгради ще стоя и ще охранявам. И много мразя като ме блъскат. Те нямат място и ме блъскат. Нямат в кавички обаче. Сега взимам си пистолета. Ако тази ОПГ направи нещо, ще трябва да стрелям по него. Направо даже стрелям по него. Аз слизам надолу. Така, тук стана интересно. Сега ще ги стреляме. Така, спуках му гумата. Сега по-трудно ще върви. Какво друго трябва да направя? ОПГ-то вече избяга. Няма смисъл да ходя, защото аз трябва да охранявам тази зона, а не да ходя извън зоната на на воинската част. Така, искам да обясня правилата. Значи, бялата кола, мисля, че виждате там. Онова е жълта зона. Това тук навътре е червена зона. А вече е там зад на къщите. Там вече е зелена зона и там военнослужащия няма право да стреля. Ако е в жълта зона, има право да предупреди дадения човек да напусне мястото. Ако не напусне, тогава вече да се водят стрелби. Но ако е на червена, на заплата, ако е на червена зона, военнослужащия трябва задължително да стреля. Това не се обсъждава. Така, на КПП нищо интересно не ставаше. Има още 8 минути, докато свърши събеседване. Има едно събеседване, ще отида да проверявам хора. Които хора могат да са в армията. Сега ще отида, ще проверя 1-2 човека и в принципно да.
Като пристигна, ще се обадя задължително. Така, тук един ОПГ се заяжда. Мисля да му преподам урок. Ама то ме блъска. Вижте какъв е гаден. Опитва се да ме убие. Значи сигурно няма да ходим на събесе. Баш когато пусна видеото избяга. Нищо отивам на това. Така, хора, пристигнах. И тук има много хора. А пък има още 5 минути, няма. Сега ще се опитам да проверявам хора. Така. Ето го един. Питаме го. В армията ли иска? И сега чакаме отговор. Добре, така че по заявление на форума дръжка.рп. Значи той чака за, като свърши събеседванията, да го вземат. Тук даже няма къде да проверявам. Всичките си ги ще проверя. Всичките си ги проверя сега. То по заявление. Сигурно на 4-ти ранг или не знам. Може би. Его и подполковника. Не, това е даже полковника. Ого, сега полицай някой ще арестува. Сигурно да, им честника арестува.